8 аварии по довеждащия водопровод и участъци от ВИК мрежата в град Шумен отстраняваха днес екипи на водното дружество. Плановият ремонт наложи допълнителна логистика и мерки за безопасност при заварачните дейности по трасето на водопровода. До напорен водоем 13 000 в квартал Дивдядово беше изграден временен път, с който да можем да вкараме автокран, за да смъкнем кран 600, нали, който е за подмяна. Нали, това е една от авариите. В късния следобед тежка машина извади повредения спирателен кран Фи 600 от сухата камера на водоема, който захранва град Шумен. При вечер започна и пълненето на системата. Около 6 часа е пълненето на водопровода с водата в града, нали, да се напълнят водоемите и да можем да пуснем водата да заработи нормално цялата система. Водоподаването в повечето райони на Шумен ще бъде възстановено късно вечерта, а в ранните часове утре вода ще имат и високите зони на града.